Къде играе Велко? Е пред нас. Вижте, това му дават вече точка на Велко. Как бе за почне? Трябва да четат бе на дядко. Вили. Що не става? Аре, Велко! На ковреце победил Улан Яралиев, Киргизстан. Аре, Велко! На ковреце называются борцы весовой категории до 82 килограммов. Владислав Коликов, США, Артур Велко! Корчевный, Беларусь. Merci, 82 kilos weight category. Vladislav Kulikov, USA, and Artur Kachemny, Bulgaria. То е много як, бе. Вие не го отаковете. Много му е твърда главата. Дай да го убиеш, бе, брато! Удри да го убиеш! Нищо му няма, бе. А, така, Велко! Дой! Дай пак! Въпъркътчета! Браво! Елко. Чак, Данка. Нищо е така. Гала, това много продажно племе, бе. Еба ти ненормални чувства. А, така, бе! Убий го това, бе! Убий го, бе! Велко! США вызывается на ковер Ма направо му праснам, да това не биде в кола. Абе, разби му суперкът, знаеш как силно бие, нали? Хода с него на бокс всеки ден. То бие, дупка прави като удари. И много му е твърда главата. Айде, бе, какво?